Здравейте хора! Това е Мъта Сан Андреас, епизод номер 2. С мен е първо аз съм Хедфейл, а с мен е Робин Афака 11. Кажи здравей! Здравей, вика. И аз съм една малка безпомощна баба. Аз съм баба! Ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла! Крейт, искам да видите тази кола, за какво оборудване може да я направя. Мога да я направя колко те така тъпа, каква бърза може да стане. Хем че е спортна, ама какво направим? Так. Так. И спойлера вече. Извинете. Така. Джанчите тези. Сега да сменят цветя. И той е готов. Така. И да продължавам. Аре бе, бабо бе, карай бе. Тео. Аре, не стреля. Виждаш ли каква е? Смешна кола стана. I am a hoping rat. Ей, цева. Моля се пусна. И е, като съм върна се пусна. Ти за кой не говориш? Кажи какво ти се е случило ония ден, не? И сега ли? Какво беше... Кажи какво беше намерил на Майнкрафт, бе? Намерих... Кой да си напът на Майнкрафт? Моля, чекай, не се чуеш. Как бе? Не така. Такова. Леко запецва. Ай сега, бе, говори. Тръгнал търся си честове в Майнкрафт. Такива скрипти и подобни. Гледам някаква къща с щупен прозорец. В мен имам Ender Pearl и влизам с Ender Pearl през прозорец. И като влезна, отивам в някакво мазе. Виждам чест, опитвам се да го отворям и успявам. А вътре има стак диамантини блокове, стак голден блок и още някакви други. Там. Макълдай. И общо взето е намерил богатство голямо. Така ли бе? Открих тракийското съкровище. Ау. Там има голям джъмп. Мина се има. Аз купих тракийското съкровище. Кефи са сега. Открих тракийското съкровище. Бах ти кътина. Виж тракийското. Тракийското е чек. Какво се скача, е? Човек забравих с какво се скача, лай с контрола вече. Не. Ще кача сега така. Как? Намерих. Това е мотора Energy номер 40, Energy 500, аз тук на Energy номер 40. Ба, тъп.
Видите това. Стига бе, па. Да, зато съм се кръстил хедфейл. Защото съм фейла. И фейлвам да абсолютно всичко. Ако искате, питайте Робин Апака 11. Ако искате, питайте Апака ден. Той ма, ние като се запознахме за първи път с него, ме попита, защо всички ми викат Апака? Защото се кръстил Робин Апака вече. Ма имаш готин скин. А? Принцип съм Апака, ама Такова. А имаш готин скин, но ако не лага. Много готин скин имаш обаче. Аре бе, Павло бе, аре бе, Павло. Искам да те гуща бе, Павло. Как? Добре, омага защо го. Са искам да посветя Ego Spawn на мене. И той пък коло успя да се спални. Влак. Мисля, че изпална са влак. О май джад. О май идиот. Добре. Аре, ще карам влак. Малко да са покефите тук. Апгрейди какви имаме? Другото никакви. Ау, влака няма никакви апгрейди. Калър. Айде, искаме такъв калър. Така. Никому се смени като цвят. О, имал. Оле, ба, той това са два влака. Бах, че кой е готино така. Карам си влака, скарам си влак. И сега ако, викаме и тук свършва, той пък той завива. Сега на къде? На тука. И сега на къде насам. Насам. Да се подготвя. И след това ще завиваме насам. Усещаме аз тая работа. О май гад, о май гад, о май гад, о май гад. Според тебе влака може ли да се запали? да. Еми защо не го прави? Не ще се запалва. Скоро с базука ще го стрелям. Хайде, крев, weapon. Rocket launcher, айде, само едно ми трябва. Само едно е достатъчно. Абе, да помня как се прави чест шоп. А? Да помня как се прави чест шоп. Чест? Да. Чест шоп, аз не съм чул за такова. Какво се прави от този чест шоп? Абе, такова не ми знаеш там в това, в шопа. Сетих се какво искаш да направиш. Искаш да направиш такова от рамки да се купува, нали? Какво? Цъкаш рамката и купуваш от нея, такова ли? Да, табелката. Добре и табелката, ама аз знам как да ти го направя. Да, направи. Ах, направя го. Арик, тогава какво пише на табелката? Какво трябва да пише? Абе, отгоре си пише името, отдолу колко се продава, после за колко и накрая... какво беше? Накрая какво да се продава. И добре, направи го това